Историята на Калинка и Виктор доказва, че любовта наистина е сляпа. Буквално. Те са заедно от 5 години. А преди 2 месеца той и предлага годеж. Без да я виждал никога, защото е загубил зрението си. А тя приема без да знае как изглежда той, защото също не може да го види. За себе си казват, че изживяват любов от пръв поглед. Като се видяхме, аз знаех, че този човек няма начин да няма момиче до себе си. И 5 дена се чудех как да си го изблъскам от главата. Безуспешно. За времето, в което са заедно, те изкачват най-високите върхове в България. Летят със самолет и скачат с парашут. Предложението за годеж идва на връх Мусала. Аз седях и си гледах котата, гледах си цифрите, четях си какво пише. И в един момент от някъде се материализира една колонка. Тя сега е тука? Да, която и от ДВБ с диска ме я включихме. И зазвуча това парче, той започна да върви по текста, аз също запях с него, след което той започна да ми обяснява как колко време сме заедно и така нататък. И аз вече в този момент, усещайки какво се случва, тотално изключих на кой свят съм. Кучето на нейното се опита да ни вземе пръстена, да, но моето куче се опита да изяде пръстена, но не успя. Мечтата ни е да имаме наши деца, за което в момента се борим, и да осиновим дете. Защото във време на краткотрайни връзки и любов с много въпросителни, Калинка и Виктор ни подсетиха за въпроса. Ако всички хора на света бяха слепи, колко от тях щеше да впечатлиш? Знаеш ли какво си мисля? Ако всички хора бяха слепи, за да впечатлиш някого, ти трябва да се доближиш до него, да влезеш в неговия свят и да станете близки. И тогава вече хората ще започнат да общуват по-близко помежду си, а няма да са толкова далечни, както е сега.